А сега минаваме към рубриката, която ви изключително много харесвате, Природна аптека. Преди да минем обаче към тежката артилерия в онкомедицината, ще покажем една рецепта срещу рак на професор Янаки Караджов, която раздава безвъзмездно, защото е убеден, че здравето на хората е абсолютно безценно. Вече 80 годишен, той се радва на живота благодарение на тази рецепта. Взимайте химикала и пишете. Един чудодеен имуномодулатор срещу рак е измислил и изпробвал лично върху себе си и микробиолога и апитерапевт професор Янаки Караджов. С него е преборил страшната диагноза преди 20 години. Главният герой в рецептата е Lactobacillus plantarum – активен пробиотик, който помага на организма ни да запази хранителните вещества и антиоксидантите, като в същото време се противопоставя на нежеланите съставки в храната. За да се приготви имуностимулиращия елексир, един пластмасов бидон от 100 кг се пълни наполовина с зеле и толкова вода, а количеството на солта е по-малко от 1 на 100 спрямо водата. Прибавят се 2-3 ябълки, дюли и лимони. Когато зелето в таса и сокът е готов, се добавят 370 грама прополис и половин килограм настърган хрян. Тази рецепта е не само защитник срещу рака, а и предпазва от респираторни болести, грипни, парагрипни състояния и всякакви други инфекции. Зелевият сок се пие по няколко пъти на ден, по една винена чаша и може изцяло да замени газираните и сладки напитки заради прекрасния вкус, който му придават плодовете.